Заповядайте на Македонска културна вечер по повод премиерата на македонския филм «Обожение». В програмата са включени прожекция на филма, концерт на група Тримоушън с участието на Ице Мерко, коктейл с оригинални македонски вина и ракии «Тиквеж», фотографска изложба, представяне на туризма в Македония и още много специални изненади. Билети на касата на дома на киното. 16 април, събота, 19.30 часа. Организатор Music for You.